Здравейте, хора! Тук сме в арената ни за мапове. Килтън Джойна. И тук сме на Survival. И ще си правим мапа. Това е моят. Виждате така. Това е неговият, а това е моят. Там виждате тук. Гледайте го и от него и ще видите него мап. А сега, като гледате мен, ще видите неговия. Той може да го покаже. Така, почваме да скачам. Човек, не парнах на първото. Офа, не трябва да спирам. Вау. Гледай го. Yes. Ей, много зле. Аз не. Аз съм на първото. Гледай, бе! О, е! Гледай! Що не скочи? Мой човек. My man. Защо не скочи? Гледай го, е! Много съм зле. Yes. Сега ако пак... хора. Аз съм... Хора, аз не мога да видя първото. Гледай, бе! Човек! Ти му стружи, бе! Гледай! Гледай, то това трябва да го мина на... Тоест не трябва да спирам. Първо да изкача първото. Това не ме спирам. Брат! Ти си го направи първото! Защо? Аз не мога да мина първото! Гледай, бе! Като обичаш да падаш? О, не! Пакик! Не! Моля, бе! Защо, бе? От коя овца си имал вълна? Прокъмнала, ма. Гледай, бе! Не мога мина един джъп. Струши ли го най-накрая? То знаеш ли как трябва да го минеш? Аз съм в началото. Аз съм в началото, хора. Не, бе! Не! Тъпия спринт! Оп! Ще го направиш на креатив. Хайде, бе! Уица! Да. Гати! Прокълната е. Да, аз го натискам 2 пъти, ма...
Аз го натискам, Не, така ли е? Трябваше да включа PvP. Ма това не е на компютъра, иначе щех да натисна Shift-а. Махай се от тук, че да падна. Снимай как падам. О, видиш обрат мен. Не. Не! Човек! Паднах накрая! По-труден е ми. Ти си го направил, дедо мраз направил. Аз нямам шанс. И аз моите способности малки. Виждам, да. Yes. Yes! Не бе, що да тискаш? Що клякаш? Защо бе? Трябваше да натисна първо да клекна и после да сила. Човек, ако искаш при видеото, защото зрителите ти се чакат 50 часа. Фак, бе! Снимаш ли как се провалям? Знам. Не съм, виж къде съм! Снимай къде съм! Аз съм точно накрая. Така да клекна. О, ес! Не коментирам. Не ме снимай вече. Айде минава. То стане Великден. И сега нямаш отказване от него. Понеже си искаш да го минеш още един път. Ако не го минеш, продължаваш. Гледи, бе! А знаеш ли като пад? Какво става? Няколко минути чупене. Гледи, бе! О, е! Еми то така си е направено да се мине. Моите хора са отекчили. Аз нямам Йор. Аз не мога да го мина и за първи. Не, аз съм негоден. Не, за мен е много. Даже. Би сигурно ще го мине от първия път. Чуди го бе! Тъпия герой. Трябваше да го сме. Чувам ли? Ехо. Ехо. Плиз. Брат. Що заглъхна? Аз се спирам клипа.
Аз просто съм негоден. Което надявам се всички да го знаят. Защото кой не го знае, трябва да го узнава. О, виж къде съм! Така, правя shift, клякане. То път обещавам, че с го мина. Човек, как някакъв мега лекото скачам. Гледай! Аз натискам напред, то на ляво дал. Човек, ако мога да мина първото, ще бъде много добре. Те вече ми го мина моето. Уе! Така.